Здравейте, казвам се Милен Ванков и ще направим задачите по адаптирани спортни игри, тестови резултати. Това е Митко, който ще ми помага в днешното тестуване. Това е Марти. С тях двамата ще изпълним задачите по тестовете. Готови? Започни! Започваме! Тест номер 3. Започваме. Започваме. Тест номер 4. Започваме. Готови? Започваме! Това бяхме ние, аз, Милен Ванков, Мартин Иванов и Димитър Стефанов. За вас направихме това тестване. Успех на всички!